Кажете за нашата мечта на работа са само в нашата мисъл. Ние можем да имаме абсолютно всичко, но първо е много важно да се ценим. Да ценим себе си, труда си, знанията си, да вярваме в себе си, в това, което можем. Това обаче не винаги се случва напълно естествено. Понякога ни трябва да поговорим с някой, да разберем какво ни блокира и да го изчистим. Книгата "Подсъзнателни блокажи на богатството" ще ви помогне да изчистите всички онези блокажи, които ви пречат в момента да достигнете до вашата цел, до вашата мечта. Каквото и да ви спира в момента, то е в подсъзнанието ви и е скрито някъде там навътре във вас. Сега е момента да го откриете, като прочетете за историите на моите клиенти, които вече успяха да изчистят своите блокажи. Също така съм дала и практиките, с които сме работили, за да ги направите и да имате максимален ефект, прочитайки книгата. Желая ви приятно четене!